Salut tout le monde. Filombe. Господу помолимся, Господи помилуй. Молим себе жителю мира, во коих красите у святых и даши им, со всякой мудрости и разум божественных, коих словес по учению и прочитание творите, сохраня их в непорочном жительстве, милостиве щедротами, человеку любимородного Твоего Сина, с ним же благословенец. Со пресвятыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Из посланието на святия апостол Павла до римляни чтение. Братя, сега е по-близо до нас спасението. Нежели, когато повярвахме, нощта се превали, денят се приближи, да отхвърлим прочие делата на мрака и да наделем оръжието на светлината, като в ден. 323-та страница, да я запомня. 323-та. Из посланието на святия апостол Павел до Филипяни, чтение. Братя, аз твърде много се зарадвах, Господа, където вече отново почнахте да се грижите за мене, вие по-преди се грижите за мене, ама немахте сгодно време. Казвам това не защото се нуждая, понеже се научих да се задоволявам с каквото имам. 1 степен свещенства щаеш, подобает Уго, вас на всяк ден Божествения Писания, прочитувати, да слушающи за наше тия создание приимут, и вас само бяше степен претворишен и како же постидяя от Тебе избрание, целомудрено бо и свято и праведно жителство е и человеколюбца. Бога милостива взимше и яше господовище се служение во Христе Исусе, Господе нашем, е муже слава во веки веков. Амин. Благословен Господ се би справа Божи, а любомира и милостивости Святейше Церкви Божиски, во име Отца и Сина и Святаго Духа.
врага и супостата, Господу помолимся. Оградец от всяком граде страны и веру и живущих книг, Господу помолимся. Благодарствовани воздухов поискли плодовцевник и временных мирных, Господу помолимся. Оплавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и спасенных, Господу помолимся. Всякие скорби, гневове дивножди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Чистую, преблагословенную, славную владычцу нашу, Богородицу и присно Деву Марию, со всеми святыми, поминувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предати. Отцу и Сыну и Святому Духу, и не пресно, и во веки веков. Thank you.
Господу помолимся. Посети виноград се и утверди, его же насади десница твоя. Господи, Господи, призри с небесе и виж, и посети виноград се и утверди, Его же насади десница твоя. Oh.
духови Твоему, прокими гласът ми. Скъпо е в очите на Господа смъртта на Неговите свети. Какво ще въздам Господу за всичките му благодеяния към мене? Из посланието на свети апостол Павла до галатяне чтение. Братя, плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такъв няма закон, онея път, които са Христови, разнати за плата си, за страстите и похотите. Ако живеем духом, по дух сме дължи да постъпваме, да не бъде просто славни един другиму, да не се дразним един другиму, да си не завиждаме. Братя, и да падне човек някое прегрешение, вие духовните се правите така дух на кротост, като се спазите да не би вие да бъдете изкушени. Понасяйте един другим от еготите и така изпълнете закона Христо. Тирски и Сидонски, които бяха дошли да го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли той също и страдащи от нечисти духове и се изцеляваха. И целият народ гледаше да се допре до него, защото от него излизаше сила и изцеляваше всички. И той, като подигна очи към учениците си, казваше: блаженни вие, бедни духом, защото ваше царството Божие.
Блаженни, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блаженни, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блаженни ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви като лошо заради Сина човечески. Възрадвайте се в оня ден и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небеса.
Всегда и Христос, и во веки веков.
чини живота нашего безбожественни, не постити чини доброго пета на страшнем, судишни Христове проси. Господи, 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 Господ
Победною песен, поющи, вопиющи, взивающе, глаголюще. Thank you.
помили Господи, святейше Отца нашего неопита, митрополита Софийского и патриарха Новгородского, Егоже даруй святым Твоим церквам, мире цело, честно, здраво, добудействуешься, право правишься Слово Твое истине. Первый помили Господи, Просвященнейшего епископа Броницкого Григория, Его же дары святым Твоим церквам, мире цело честно, здраво благоденствуешь, да право правишь, да слово Твое я истине. Пресно и во веки веко. И да бъде от милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами.
царство и сила и слава, Отца и Сина и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Thank you.
со страхом Божиим, верою и любовью приступи. Божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовой тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Совершен, свят, мирен и безгрешен, спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Thank you.
да придет на вас, Его благодати, човеколюбен всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Христос, истинни Бог наш, молитва ми пречисти и пренепорочни Святия Своя Матере, силою честного и животворящего креста, пред статуси честних небесних сил безплотных, молитва ми честного славного пророка, претечи крестителя Иоанна, всех славных и всехвалных апостолов, святих славных и руководных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, всех равноапостолов и славяно-болгарских просветителей Методия и Кирилла, Святого благоверного царя Бориса, и живостих отца нашего Климента архиепископа Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна пустынножителя Рилского чудотворца, и Божия память совершаем, и живостих отца нашего Иоанна архиепископа Константина града Златоустого, святого великомученика поводоноса чудотворца Георгия, всех и праведных Боготец Иоакима и Анни, и святого пророка Иоиля и мученика Уара, и их же и память тоже совершаем и всех святых, умилуйте и спасет нас, як облаки человеколюбец. Во имя на Отца и Сина и Святия Дух, честни отцы, возлюбленные в Господа, братья и сестры, ето, че тук в храма Господен, подножието на Рилската планина, днес ние празнуваме двоен празник. Първом празнуваме памета на всебългарския светия, на покровителя на целия български род, свети Йоан Пустиножител, Рилски чудотворец, който е наистина закрилника не само на този град, когато празнува своя празник, но и на целия православен свят. Отправяме своите молитви към един велик подвижник на благочестието, живял в нашите земи и не преставаш да умолява Бога за всички нас. С едни уста и едно сърце прославяме този, който презря всичко земно, презря всичко, което можеше да му предложи този свят, за да потърси Царството Божие, да потърси Господа Иисуса Христа, да се отдаде служба Нему и до сетния си дъх да прекара в пост и молитва своя живот, за да бъде един прекрасен съсъд на Божията благодат и един от населниците на Царството Божие. Защото той от млади години беше възлюбил Господа Иисуса Христа и нищо не беше в състояние да го задържи в неговото родно село Скрино. Напротив, веднага след като отрасна, той напусна своето родно място, за да търси уединен живот, посветен на Бога. Живееше първо в околностите на селото, за да се отдалечи след това по-високо в планината, да търпи всякакви гонения и изкушения от дявола и за да достигне в Рилската пустиня, където трайно да се засели, където да пребъдва в непрестанна молитва и пост. Един Божий угодник, който беше прославен още приживе от нашия Господ Иисус Христос,
защото той вършеше много чудеса. Той беше един велик подвижник и не случайно Бог се грижеше за него, давайки му храна, давайки му и слънутъка първом, а после винаги изпращайки му храна за неговите всекидневни нужди. Той не можа да се укрие, както светилник не се укрива, когато е на връх планина. Беше намерен от овчари, беше намерен и от други човеци, така че не можа да завърши своя живот, както желаеше, в пустинята в уединение. Но пък за сметка на това той събра около себе си множество люде и той е и основателя на българското общежитийно монашество. Той основа манастир, който манастир и до сега пребъдва, в който манастир и до сега се покоят честните мощи на преподобния наш отец пустиножител Рилски чудотворец. Един манастир, който и до ден днешен е най-голямата светиня на родната ни православна църква и е известен по целия православен свят. Манастир, в който и до ден днешен не стихват чудесата около светите мощи на преподобния Йоан Рилски чудотворец. И в този ден, когато сме събрани под купола на този храм, и в града, който не случайно е избрал за свой празник деня, когато тачим паметта на свети Йоан Пустиножител Рилски чудотворец, ние трябва да удвоим своите молитви към преподобния наш отец, да отправим своите моления към него, своите славословия и молитвословия, защото той, бидейки пред Божието лице, винаги ще чуе нашите молитви и ще ги принесе пред Божия престол. Винаги ще се застъпва за всички нас, които празнуваме Неговата памет пред Бога. Винаги ще бъде бърз наш помощник и застъпник, винаги когато го призовем и винаги когато сме в затруднение, беда и неволя. Но ние трябва също да дадем нещо от себе си. А какво най-много би искал светия пустиножител? Най-много би искал това да възлюбим Бога, да повярваме в Него, но би искал най-много и това ние да му подражаваме. Именно подражанието е това, което ще ни приближи най-много до Царството Божие. Подражанието на Божиите угодници. Нека подражаваме според силите си на преподобния Йоан Рилски чудотворец, да подражаваме на неговата любов към Бога, на неговата ревност по Божия закон, на неговата вяра, на неговата любов и към ближните, и неговото желание за уединен и постнически живот. Наистина, трудно бихме се подвизавали подобно на Него. Трудно бихме живяли сега в планината, лишени от всичко подобно на Него. Но ние можем според силите си да укрепваме своята вяра, да се стремим да Му подражаваме, като спазваме закона Господен, като спазваме постите, отредени от Светата Православна Църква, като имаме въздържание според силите си, като се стремим да обичаме ближния като себе си, загърбвайки всякаква злоба, всякаква завист, всякакви разпри помежду си. И тогава, макар и с малко, когато имаме доброто желание за подражание на светиите, ще имаме и Божията помощ и подкрепа. Ще имаме и застъпничеството на свети Йоан Пустиножител Рилски чудотворец пред Бога и неговата помощ тук на земята. А имайки неговата помощ и ходатайство, по-леко ще преодоляваме пътя, който води към Царството Божие. В този ден отбелязваме и друг празник.
празник на този величествен храм, който навършва своите 120 години. 120 години, откакто този храм е отворил врати и приютява в себе си богомолния народ. 120 години неговите стени се пропиват с молитвите на стотици хиляди, можем да кажем и милиони вярващи православни християни, които търсят тук отеха, търсят опора, търсят Божията благодатна помощ и подкрепа. 120 години, откакто тук непрестанно се славослови Бога, Майката Божия, свети великомъченик Георгий и всички светии. 120 години тук непрестанно се изпросват Божията благодатна помощ и Неговите благодатни дарове при светите таинства. Затова не е малка тази годишнина, която се отбелязва в този ден. Нека още дълги години храма отваря врати и събира богомолен народ винаги и по всякакви поводи. Нека всички да търсят в Него благодатната Божия помощ и подкрепа. Нека всички се събират тука на обща съборна молитва и всички да издигат сърцата си нагоре към Господа. Защото без храма Господен е невъзможно битието на православния християнин. Затова Той е от такова голямо значение за всички нас и ние трябва всички заедно да се стремим според силите си, да се включваме участваме в ремонта, в поддръжката, в благоустройството на храма Господен. Защото храма Господен е дом Божий, място за молитва, място, където пребъдва нашия Господ Иисус Христос, място, където се извършва таинството на таинствата, Светата Евхаристия, и всички се причащават с тялото и кръвта Христови и се съединяват с Него. Затова нека се зарадваме в този ден и по случай този благословен юбилей 120 години и да молиме Всеподателя Бога да закриля всички, да запазва този храм, този град и целия православен свят от всякакви беди и злополучения, за да можем всички обединени в своята любов към Господа Исуса Христа да вървиме напред към Царството Божие и вечния живот. Амин. За много години честит и благословен празник! Многая лета, многая лета, многая лета.
само сего, сем зде присутствующим, сем празднующим святый праздник сей, и сохрани их на многое лето. Святейшего Владыка нашего Господи, Иисус Христе Божий наш, помилуй и спаси нас. Аминь. Аминь. Ваше Святейшество, от името на църковното настоятелство и от гражданството, ви подаряваме този плакет по случай 120 годишнината от освещаването на нашия храм Свети Великомъченик Георги Победоносец, катедралния храм на вас, на ваше Святейшество, Свети Георги Победоносец, да бъде с вас през всичките ви земни дни. Живот и здраве, успех и благополучие! Благодарим ви от сърце, че ни посетихте и уважихте не само храма, но и цялото гражданство, християните, мирените, ръководството на община Дупница и на всички, които честват този свят празник на свети Йоан Рилски Чудотворец. Амин. Амин. Сега след като излеземе навънка да направим тържествен водосвет за здраве и за спасение, моля ви, само не се блъскате, направете път така, че да отидеме навън. Там се раздава и нафор. Е, нека мога. Защото ти винаги спасяваш твоите ръби от всякакви злини.
Господу, помолим се! Не насто време се посвещающе и праведник нежда судия, но обрати се душе к покаянию, яко блудница зовуще со слезами, Господи, помилуй мя! Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, вода милу живи Христе източник, и силен се храме Деви днес Твоего благословения, откротление отгоняющи недуги, немоществующих врачу души телес наших. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, Дево, рук наших дела изправи, и прощение прегрешений наших изпроси, нек да пети нам ангелское пение. Наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Мир ти, читаеште ме. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост прости, услышим святаго Евангелия. Мир те. Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Что внимаваме? Оно време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим в общи форти се намира, как по-евреински наричана витезда,
която има пет притвора, тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се развежи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който провлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смир Господа да се помоли, Господи, Господи, помилуй! За мира по целия свят, за благостоянието на Светите Божии църкви и за съединението на всички, Господу да се помоли! Господи, помилуй! За този свят храм и за ония, които влизат в него с вяра, благовение и страх Божий, Господу да се помоли! Светейший наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за преосвещение Григорий епископ Браницки, за честното презвитерство, за дяконството в Христа, за целия причи народ, Господу да се помоли. Господи, помилуй! За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помоли. Господи, помилуй! За този град, за всеки град, село и за страна и уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За ония, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен за спасението им, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство чрез причащаването и поръсването с тая вода, Господу да се помолим. Господи, помилуй! За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помолим. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като си спомним всички свети и пресветата, преблагословена, славна владица наша Богородица и присно Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия наш живот
на Христа Бога да отдадем. Яко полубая Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господу да се помоли. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, Създателю на всички видими и невидими твари, и пазиш завета си и милостта си към уния, които те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устроши със своя вид, ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето ти оздравя, не дай греши вече. И с кълчица си направил здрави очите на слепия. И като си заповядал да се умие с дума си, направил да види светлината, и рушиш основите на вражеските злини, послажда соленото море на тоя живот и окрутяваш вълните на бедоносните чувства и наслади. И сам човек, любиви царю, който си ни дал да се облечем с нежно бяла одежда чрез вода и дух, изпротивни чрез спусването и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети благи и нашата немощ, изцели нашите душевни и телесни недъзи чрез милостта си. По молитвите на всепречистата Владичица, наша Богородица и Преснодева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили и на всички Твои свети. Амин. Спаси Господи, помилуй благочестивия православен български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси Господи, помилуй светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, всички православни епископи, които верно преподават Словото на Твоята истина, и целия свещенически, диаконски и монашески чин. Амин. Спаси Господи, помилуй всички православни християни, които стоят тука и с нас се молят. Амин. Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град и по целия Твой свят. Амин. Даруем душевно и телесно здраве към това християнско общество, служащо на Тебе, бъде всичко милостив. Помени Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши брати, ония, които са тука и които по уважителна причина отсъстват. Помени Господи братите ни, които са в плен и скърби, и помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Божие наш, за това слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия благия животворящ Твой Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. На всички. Главите си пред Господа. Господи. Защото Ти си нашето освещение, Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец и се светия благия животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Спаси Господи, люди Твоя, и
едно същество прославен Бог и да ги удостоиш да ти принасят всякога благодарствена молитва, да ти казват преблаги слова и да те възпяват. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков! Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Твоји, Сину, Слава Духу и непрестанно во веки веков, амин! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Святейший Владико, благослови! Христос, истинни Бог наш, молитви ни пречисти, пренепорочностия Своя Матери, силою честного и животворящого креста, преподобних и богоносних Отец наших и всех святих, помилуйте и спасет нас, яко благ и человеко любе. Амин. Молитва ми е святейшего Владики нашего Господи Иисус Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Ваше Преосвещенство, Ваше високо благоволенство, всечестни отци, брати и сестри, в този тържествен и прекрасен ден, пред образа на преподобни и богоносен наш отец Свети Иоанн Рилски, покровител на Вашия град и на целия български народ, ние сме честити да бъдем заедно в молитвено възпоменание 120 годишнината от построяването на Вашия храм, красота и духовно утвърждение на Вашия град. Спомняме си и апостолските слова за благочестието и за ревността по Божия дом и във връзка с нашия празничен ден днес. Плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Преподобният и богоносен наш отец Свети Иван Рилски ни учи да бъдем скромни, несребролюбиви, да бъдем мирни и да изграждаме духовния си живот с успех. Пожелаваме ви на всички вас, така многолюдно събрани днес на обща молитва, да бъдете честити във вашите домове, достойно да живеем за нашата православна страна и православен български народ и да се издигаме в вярата и благочестието, тъй както ни завеща Свети Иоанн Рилски. Успешни дни в предстоящите изпитания, които ни спохождат и колкото може по-успешно и по-благополучно да бъдете разрешавани. За много години честит празник! Благодаря ви още веднъж за това слънчево присъствие на нашата обща молитва. Много!
можем Pa nema li takvi ukran? Thank you.
празно, празно. Дайте мне просто не дождемся. Работи като творец. Специално за Дупница, да, да. Защото тя е датира също от година. Тя е на 120 години. Не сильно. Да. Даже не е 120, на 129 години. Не сильно. 9 години. Кога да лечи? Не сильно. Да. Да? Айде, прави места. Чекай, може ли ще да минем? Трябва и до нови срещи. Е, виж как се прикат. Аз не съм никога не съм се питал. Да, ама ти ме разъкова, ма се жалявам. Аз я да. Но, чека, чека, не дошли. С моята приятелка, камера. Моля ви се, минавайте. Чека, му се тръгват. Трябва да се тръгват. Минавайте целувайте ръка и се отдърпайте. Чекайте сега. Нека мине. Благодаря. Айде, чилинирате. Господа съм Славе, заминавайте. Дай прословутата секретарка да види патриарха, що пишат за нея. Тая секретарка, къде всички се оплакват от нея. Аз съм прословутата секретарка. Приберете всичко, забирайте на кондор, приберете всичко вътре. Прибери всичко от вътре. От тук само масата. Вземи кръсото, кръсто го прибери при тебе. Кръсто го прибери при тебе. Унели сме го вътре. Да. Давай, давай, давай. Аз да дойде. Да бъде, жив и драг. Айде, готов, готово. Айде.
Аз съм вече. Може ли?